Даниела Алекина е новият председател на групата Общински съветници от БСП Лява България за Стара Загора. Тя сменя професор Бойчо Биволарски, който пък пое ръководната позиция от Валентина Бонева. Промяната я направихме на 20 юни. Единодушно взехме решението да бъда новият председател на групата Общински съветници. В групата единодушно решихме, че ново лице трябва да застане начело като представител на групата ни Общински съветници. Защо ново лице? Ново лице с други качества и друг потенциал. Няма проблеми и конфликти в групата Общински съветници на Левицата, коментира още Лекина. Идеята е от тук нататък всеки от колегите и в групата да бъде председател, като промяната ще се извършва на ротационен принцип. Да, нямаме проблем, работим изцяло, събираме се и всичко върви гладко както трябва. А в началото предложих, че всички общински съветници трябва да се извъртят на ротационен принцип и всеки един да бъде водач на групата общински съветници. Така че нямаме проблем. Прие се, просто промяната се извърши. Лекина става водач на групата по предложение на Валентина Бонева. Трудно я приемам. Отговорността, която колегите ми гласуваха, наистина е голяма. Най-важните предложения, които към днешна дата сте отправили или ще отправите? Най-важните предложения ще дойдат в септември на сесията, която ще бъде. Вие с какво ще се свързани? Ще го оставя в тайна. Ще разберете. Не е решено за какъв период от време всеки от съветниците ще поеме председателското място на групата в Общинския съвет на Стара Загора.